Сложих термометър, на сърцето си показа -5. Уравнението на живота ми излезе -теб. Какво ме гледате всъщност? И без това не ви вярвам на никой от вас. Аз ги създадох, аз ще ги убия. Аз ги оставих и аз ще ги изтрия. Нека се опитва да ме спрат. Какво ме гледате всъщност? Не вярвам на теб, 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 и на теб, и на теб, и на тебе. Какво ме гледаш и на тебе, и на оня там, и на оная там, и на вас всички. Какво ме гледате всъщност? Не ви вярвам. Оставете ме на мира, оставете ме на мира, yeah. Нека се опитва да ме спрат, нека се опитва да ме спрат.